обитаващите дома за медико-социални грижи за деца, известен като Дом майка и дете в Стара Загора, бяха спешно евакуирани заради пожар в сухи треви и борови дървета, който стига в непосредствена близост до сградата. Преместени са над 30 пациенти с двигателни проблеми. Огънът бързо се разрасна, достигна западните граници на дома. Ние ангажирахме нашия екип, който е инструктиран от директора доктор Узунов, както и аз самия, за действие в подобни ситуации. И така с дружни усилия, пък и с Божия помощ успяхме да се справим. Евакуирали сме децата. Искам да благодаря на хората от улицата тук, които са. Това са наши приятели роми, които дойдоха сами, без да ги викаме вътре. Изнасяхме деца. 6-6 гори дома. Скарахме децата отвътре. Помогнахме. Според очевидци, пламъците са тръгнали от района около ромския квартал Лозенец, обхванали са сухи треви и храсти и борови дървета и благодарение на намесата на местните жители и на пожарникарите не са засегнали близките къщи. Огнената стихия овладяна, огнеборците ще дежурят през нощта в района.